Две неща важни. Това, което сме ви предложили като тематичен примерен режим и обход на основната линия, която да обхваща централна градска част, както и господин Гюров каза, да премине през ДОУ-ката, оттам да отиде в спешния център и през болницата, да продължи надолу към включително и до пазара, не на последно място, и пазара и общо, дето това ще бъде основната линия на тези автобуси. Това е едно. Друго, много е важно часовия пояс. Ежедневният часовия пояс на преминаване на тези автобуси да бъдат максимално удобни за лицата, които отиват на работа. Да бъде съобразено с нуждите и потребностите на хората и общо с нормалното функциониране на административния и бизнес режим в нашия град. Стандартно работно време е 8 часа, вероятно, до 5, но има и изключения и ние трябва да се съобразим с тези изключения. Особено в частният сектор. И особено там, където има извън урбанизираната зона на нашия град, трябва на по-късен етап да помислим, разбира се, там, където има предприятия, компании, фирми, в които работят немалко наши съграждани и те също да бъдат обличени. На първо място сега се сещам за така речена районна маскова градина. Там има някъде около 30 фирми, които в момента дават на над 1000 човека, работят в тези фирми. Ние трябва да създадем някакви оптимални условия и за тези хора. Не казвам сега с тази, очевидно с тази схема няма да стане. Идват нови автобуси с по-малък капацитет, които биха могли наистина да обгрижват с едни цени, които са абсолютно... Между другото, тези цени не са така измислени от общинска администрация, те са плод на един анализ и свързан с опита и практиката на други градове и областни центрове, където това вече функционира. И ако забелязахте, тези цени са абсолютно не само нормални, те са наистина достъпни, бих казал дори, а голяма част и за ученици до 14 години, за инвалиди, за други, те са и безплатни. Те са и безплатни и това е елемент от насърчаването и стимулирането на хората да използват градският обществен транспорт и да се опитаме да слезем малко от колите. Защото, както и господин Гюров каза, да, наистина живота предполага е по-динамичен, всеко едно семейство има по една-две, а може би и повече коли вече, всеки пълнолетен почти има кола и когато отидем до магазина, когато отидем до някъде да оставим дете или ключа в детска градина и в училище, ние отиваме в кола, на времето не ходихме с колите. Сега ходим, ние не можем да кажем на хората, не ходете с колите. То е обидно, да. Но ние трябва да направим всичко възможно, като общинари, да създадем все по-добри условия. Да, става все по-трудно. Все по-трудно. Защото има и ефтини коли, има и скъпи коли. Те са и по-достъпни вече за голяма част от нашите съграждани. Не казвам, че живота се е подобрил чак толкова, но вероятно втора употреба коли са по-достъпни и по-лесно могат да бъдат закупени и ние го виждаме това около нас. Десетки хиляди, накажем десетки хиляди, ежедневно са по транспортната схема на град Сандански. Отделно нови спирки. Нови паркоместа и паркинги, това е задължително. Ние трябва да намерим обществени пространства, макар и трудно. Имаме около две идеи, които ще ги отидем по-късен етап с вас. Изграждането на такива паркинги подвигло се тук и на Свителицкия, тук и се подвигло и на сесия на Общински съвет. И ние в Общинска администрация сме го коментираме, има няколко идеи, наистина, търсене на възможности за изграждане на такива паркинги. Но всичко става, освен добри идеи и намерения, става и с много средства. С немалко, с много средства. И ако тези пари, с които сме закупили автобуси, те са по проекти, тези, които ще пак са по проекти, то поддръжка, издръжка, оптимизация, то ще бъде за сметка на общинския бюджет. Билетите, картите, онези, които ги дотираме, пак ще бъде за сметка на общинския бюджет. И ето тук при разбирането на бюджети, в момента нямаме общински бюджет. Голям тежък проблем. За община Сандански и за още 264 общини. Няма държавен бюджет, понеже няма държавен, респективно няма и общински. Кога ще има държавен, Бог знае. И това
Това директно спира инвестиционната програма и много стопанския живот на града, спорт, култура, каквото се сетите. И ето ние трябва да сме, как да кажа, т.е. да преценим кое от всичко важно, кое е най-важно. Ето това е нашата задача.